Бременските градски музиканти. Приказка от братя Грим. Един човек имал магаре, което дълги години търпеливо носило пълни чували жито на мелницата. Но ето, че силите му почнали да го напускат и то ставало все по-негодно за работа. Тогава господарят намислил да се оттърве от него. Разбрало магарето, че нищо добро не го чака, да побягнало и се запътило към Бремен. Надявало се, че там ще може да стане градски музикант. Вървяло, що вървяло, зърнало едно ловжийско куче, което лежало край пътя и дишало с отворена уста, сякаш било капнало от тичане. Ех, Давчо, защо дишаш така тежко? Попитало магарето. Ох, върнало кучето, защото остарях и от ден на ден отпадам все повече и повече, та не ме бива вече за лов. Господарят реши да ме убие и аз се плюх на петите. Но как ще си скарвам хляба сега? Знаеш ли какво? Рекло магарето. Аз отивам в Бремен и ще стана там градски музикант. Ела с мене и също подавай заявление да те назначат в музиката. Аз ще свиря на лютня, а ти ще биеш барабана. Съгласило се кучето и двамата тръгнали заедно. Не минало дълго време, видели един котарак, който седял на чумерено край пътя, сякаш град го е бил. Каква беда ти е сполетяла да си толкова кисел, стари му стъкани? Попитало магарето. Кой може да бъде весел, когато ножът опре на гърлото му? Отвърнал котаракът. Остарях вече, зъбите ми отъпяха. Да предпочитам да седя зад печката и да преда вместо да ловя мишки. Но господарката реши да ме отдави и аз офейках. Сега се чудя и мадя къде да седявам. Ела с нас, Бремен. Знам, че те бива за нощна музика и можеш да станеш там градски музикант. Таракът сметнал, че това е разумно и тръгнал с тях. Скоро тримата бегълци минали покрай един чифлик. На портата бил кацнал петел и викал колкото му глас държи. Ще спукаш тъпънчетата на хората, рекло магарето. Какво те е прихванало да си се разкукоригал така? Бях на хубаво време, отвърнал петелът, но утре е празник. Ще дойдат гости и стопанката без капка жал в сърцето рече да свари супа от мене. До вечера ще ме отрежат главата. За това ще се дера гърлото докато мога. Слушай, червеноглавчо, рекло магарето. Я по-добре ела с нас, Бремен. Където и да отидеш, все ще е по-приятно, отколкото да умреш. Ти имаш хубав глас и ако дойде с нас, ще направим музика за чудо и приказ. Отпаднало това предложение на петела и четиримата поели дружно. Но град Бремен бил далеко. Не могли да стигнат там за един ден, да вечерта спрели в една гора да принощуват. Магарето и кучето легнали под едно голямо дърво, котаракът и петелът се разположили на клоните. Но петелът поразмислил и се изкачил чак на върха, дето за него било най-безопасно. Преди да заспи, огледал се още веднъж на всички страни и му се сторило, че в далечината блищука огънче. Викнал на другарите се, че далеко от тук сигурно има къща, защото видял светлинка. Магарето рекло, ще трябва да станем и да отидем там, защото не е никак удобно. Кучето пък добавило, че 2-3 кокала с малко месце добре ще му дадат. Дигнали се и тръгнали към светлинката, която бил зърнал петела. Скоро тя заблещукала по-ясно и ставала все по-голяма и по-голяма, докато най-сетне спрели пред ярко осветена разбойническа къща. Магарето, нали било най-високо, се приближило до един от прозорците и надникнало вътре. Какво видя, Сивчо? Питал петела. Какво видях ли? Отвърнало магарето. Трапеза с хубаво ядене и пиене. Около нея са насядали разбойници и сладко-сладко се гощават. Ти работа за нас, рекал петела. Ох,
да бяхме ние вътре, рекло магарето. Мислили животните какво да направят, да изгонят разбойниците и накрая намислили. Решили магарето да стъпи с предните си крака на прозореца, кучето да скочи на гърба на магарето, отаракът да се покатери върху кучето, а накрая петелът да подхвъркне и да кацне на главата на отарака. Щом се наредили един върху друг, почнали по даден знак дружно да пеят. Магарето заревало, кучето залаяло, отаракът замяукал и петелът закукуригал. После разбили прозореца, стъклата звънко се разхвърчали и четирмата побратими се втурнали в стаята. Като се разнесла тази оглушителна врява, разбойниците помислили, че е влетял зъл дух. Скочили от местата си и в безмерен страх се разбягали из гората. Седнали четирмата побратими около трапезата. Благодарни на останалата храна и яли така, както напред ги чака цял месец глад, да трябва да се подложат добре. Заситили се четиримата музиканти, погасили свещите и потърсили място за спане. Всеки според нрава и желанието си. Магарето легнало на бонището, кучето зад вратата, отаракът на печката пълна с топла пепел, а петелът кацнал на покрива. И тъй като били уморени от дългия път, скоро заспали. Минало полунощ. Видели разбойниците отдалеко, че в къщата вече не свети и всичко изглежда мирно и тихо. И главатарят рекал: не биваше чак толкова да се плашим. Изпратил едного да види какво става в къщата. Пратеникът заварил всичко мирно и тихо. Влязал в кухнята и рекал да запали една свеща. Като видял очите на котарака, които светили като живи въглени, той доближил до тях клечка и се навел да подуха с устата да я запали по-лесно. Но котаракът не разбирал от шега, скокнал, зафучал, запръскал слюнки и му изподрал лицето. Разбойникът загубил ума и дума от страх и хукнал към вратата, но там скокнало кучето и го ухапало за крака. А като бягало през двора покрай бунището, магарето в добавка му дало един здрав ритник с задните си копита. Петелът пък, разбуден и разсънен от врявата, е скукуригал от покрива. Тичал разбойникът всички сили, върнал се при главатаря и рекал: олеле, в къщата се е настанила една отвратителна вещица. Зафучана среща ми и ми изподра лицето с дългите си ногти. Пред вратата стоеше един мъж с нож в ръка и ме ръгна в ребрата. На двора пък някакво черно чудовище ме удари с тежка бухалка. А горе на покрива стоеше съдята и викаше: дайте ми го той хайдук! И аз гледах по фейкам колкото се може по-бързо. От тогава разбойниците не посмели вече да прекрачат прага на къщата си. На четиримата бременски градски музиканти пък това толкова им харесало, че дори не мислили да си вървят. А на пратеника на главатаря още му тракат зъбите от това, което разправи на другарите си. Слушахте приказката на братя Грим, бременските градски музиканти. До нови срещи, мили деца!